Давай. Здрав. Давай. Лепшимо до аута. Снимаш ли? Смити лесен, давай. Винаги се стреля с отворена уста. Дай на ти. Да. Дай на ти. Предлагам ни. Не искам. Не искам. Не, Дай бе. Стига. Чакай малко. Pull the jigger. Pull the jigger. Дръж го здраво. Хария, шампион. Няма вече, няма. Дай. Сблъкна ги от ушите. Здрав. Винаги сте Нищо с не отворена чувам. уста. Дай ви го всякак. Your feelings.